Здравейте, приятели! Днес ще си играем, ще си говорим с мой приятел за Roblox. Не с Алекс като в миналото видео, но за един друг Алекс. Ето го и него. Пусни камера. Добре. Сега първият въпрос ще е... Нали за Roblox? Коя ти е любимата игра в Roblox? Мога ли по две игри? Да. Stretch и Brainrot Evolution. Не знаех, че играеш Brainrot Evolution. Играя и аз съм вече до Бомбини Козини. Назад си. Ние само сме много по-напред. Добре, така, втори въпрос. Как се казваш? Какъв е този въпрос? Как се казваш в Roblox? Да, в Roblox. Алфа Алекс. Кажи го силно, дама. Алфа Алекс каза, но не е истински Алфа Алекс на Криската братят, просто така искал да се кръщи, защото иска да намисля тези в Roblox за Криската и... Кажи, че едни момичета ни следваха. И един път в една игра едни момичета ни следваха, защото се казвахме Криската и Алфа Алекс. Но мен не ме добавиха като приятел, но Алекс го добавиха. Добре, защо имаш като моята топка? Щат ми харесва. Добре. Трети въпрос. Коя ти е любимата футболна игра в Roblox? Футболна. Не знам как се казва. Една много яка, не знам как се казва. Да не е Realistic Street Soccer? Ко? Да не е ли Realistic Street Soccer? Ние сме много големи и има вратари. Да. Да, сещам се коя. Ultimate Soccer. Добре. Колко робакса имаш? 400. 400? Окей. Да. Само искам да ви кажа, че има една безплатна игра в Roblox, дето ви дава безплатни робакса. Ма наистина тя не е вълшива, на мен ми е давала тази игра. Не е в Roblox, исках да кажа в Roblox, но забравих как се казва. Може да я знаете и така от нея получавате робакса. Не, на мен ме купиха. С пари ми купиха. Добре. Иначе той има игра за безплатни робакса, но от нея много време. Добре, четвърти въпрос. Искаш ли ти да ми задаваш въпрос по-точно? Не, нали ти снимаш? Искаш ли да задаваш въпрос? Да, обаче като свършиш ти. Аз не се сещам за още въпроси, затова давай. Слушам те. Какви за Roblox? Да, за Roblox. Какъв ти е в Roblox? Почти като Бейкън, само че е суперсоник по средата на блузата. Вярно. Как се казваш в Roblox? Криската 69. Може да ме добавите. Отдолу ще пише C74 Ута и едно... И след това го забравих. Кое? Кажи бед на ме. Кое? Кажи и бед на ме. Не те разбирам, ти го кажи. Кажи и бед. Искате ли да ме намерите в Roblox, аз се казвам Алфа Алекс. Да, отдолу ще пише Алекс, нещо си. Алфа Алекс. Да, добре. Давай втори въпрос. Това ти е любимата игра в Roblox? Може ли две? Да. Brainrot Evolution и... Футбол.
Не, чакай. Brain Rot Evolution и да, една футболна, дето събирам пари. Познах. Добре, давай трети въпрос. Чакай, какъв въпрос? На колко години си? Какво? На колко години? На 9. Айде, сега да свършва видеото, затова айде чао.